И какво става, мои къщи? Днеска ще гледаме постър, как светът на банката. Достигнете до правилната аудитория, независимо къде ви търсим. Банката покори. Възползвайте се от най-доброто от... Как Димитър Кирязов от света на банката се превърна от просто един диджей до най-гледаният български ютубър с над 1 милион абонати и 670 милиона гледания. Днес ще ви разкажа цялата история на света на банката, като ще разгледаме всички трудности и успехи, през които съм нарез да покорят българският ютуб. Част 1. Началото. Всичко започва през 2013 година, когато Димитър решава, че е време да пробва нещо различно от това да бъде диджей, да прави музика, а именно да участва в един от първите български веб сериали Типично. Защото още от самото начало неговата цел не е била да бъде диджей или да прави музика, а целта му е била един ден да стане комедиант и да може това да бъде неговата професия. Той откъде го намери? Този нов веб сериал Типично беше перфектната възможност за неговата цел и се превърна в едно от най-добрите му решения някога. Защото Димитър имаше късмет да Типично да стане един от най-гледаните български канали преди около 7 години и така той създаде неговият образ Ванката, който беше обичан от всички и бързо стана фаворит на публиката. Просто техните скетчове тогава бяха супер различни и забавни, за разлика от повечето други в българският YouTube. И затова каналът на Типично успял да събере 387 000 абонати в днешни дни и продължава да прави хиляди гледания всеки ден, защото хората се връщат да се гледат старите им скетчове. Но колкото и да бяха хубави тези времена, в Типично се бяха случили големи драми, като накрая абсолютно всички напуснаха канала, включително и Димитър. И така вече каналът беше напълно изоставен, като не е имало видео там от над 4 години. Като за тази драма имаме отделно видео, където съм я коментирал, затова сега няма да навлизаме. Но точно това разделяне и изоставяне на Типично и довежда до следващата част от видеото, а именно част 2. Светът на банката. След като Димитър напусна Типично, той беше изправен пред две опции. А именно да започне нещо ново напълно от нулата или просто да остави тази негова мечта да бъде комедиант. Като естествено Димитър не се предаде от неговата мечта толкова лесно тогава и избра първата опция, като започна неговият нов канал Светът на банката, заедно с неговата жена и операторът му Николай. Тогава беше толкова зле, че нямах какво да правя. Вече не мога да чакаш на майка си и баща си, разбираш. И даже тогава направих магазин, който да ме издържа. Ракия. Плодове и зеленчуци. И това вече наистина беше най-доброто му решение някога. Защото като започна този негов канал, Димитър най-накрая можеше да се прави какви скетчове иска и не трябваше да се съобразява с никой както преди. Като това естествено много се харесна аудиторията, понеже в неговите видеа той перфектно иронизира българина по супер забавен начин и това му е донесло над 1 милион абонати в ден днешен, което е просто една скандална цифра за нашата малка държава. И това ме води на мисълта, че е време да ви разкажа малко за тяхната YouTube формула, с която са успели да постигнат всичките тези резултати. Защото не се става просто е така най-гледаният канал на български език. И така започваме с първата част от тяхната формула, а именно нишата. И това според мен е техният огромен плюс. Че те просто са намерили ниша, която е често казано най-голямата ниша в България, среди по тяхните гледания. И то в тази ниша... Добре, те имат толкова скетчове. Защо от началото правиха някакъв сериал Даскал? Няма никаква конкуренция. И на всичкото отгоре това според мен е даже най-добрата ниша в България, понеже те могат да направят видео за буквално всичко, както може да забележим по техните видеа, че те винаги качват на актуални теми, защото просто нишата им го позволява. Така че макар и неволно, според мен Светът на банката се намери златната ниша на BG YouTube контента. Но нека да поговорим и за втората част от формулата им, а именно постоянството. Знаете ли хора, че Димитър... Да, много хора постоянно слуша и изкръщива. Постоянно е монстър. Да прави контент в YouTube от вече над 11 години. Това е супер много време, през което той успял да се наложи в интернета и така. Защо той е мустак? Защо такъв мустак? Не можеш ли да си такъв ютубър, който няма никакъв нито брата, нито мустак? Я си така визата ти, но мустак да нямаш. С неговата постоянност да качва почти всяка седмица в Светът на банката, просто хората няма как да го забравят. А и отделно, понеже, както ви казах, те нямат конкуренция в тяхната ниша, хората просто цъкат на всяко на тяхно клипче без
човек. Как изведнъж, тъй като спие Георги, изведнъж се събужда? Това нормално ли е? За какво е? Защото искат още такъв вид контент. Но дойде време сега да ви разкрия последната трета част от формулата им, а именно историята. Да предполагам, че все някога сте гледали Светът на Ванката и би трябвало да се забелязали, че всяко на тяхно видео има история. И това е много по-силно, отколкото си мислите. Защото когато хората гледат видеа с история, шанса да не ги изгледат до края е много по-малък от нормалните видеа, защото те просто инвестират повече в тях. И на всичкото отгоре видеята на Света на Ванката в повечето случаи са се и доста свързани помежду си. И така той кара хората, като си пускат едно тяхно видео, да не гледат само него до край, ами и още 5 негови видеа, и това е точно метриката, която YouTube търси. И както може да видим, ги възнаграждава с милиони гледания. Част 3. Трудностите. Въпреки всичките успехи на Света на Ванката, обаче и те са имали техните трудности. Като сега ще ви разкажа за най-голямата им трудност, То всеки ютубър има трудност. която се случва преди около една година. Та цялото нещо се случва докато са снимали техният филм Почивката и по време на този процес им е станало наистина доста натоварено и са имали размисли дали направо да не се отказват от YouTube. Това ли е краят на YouTube канала Светът на Ванката? Ами, по принцип да, това е края. Имаме още 2 заснети клипа и се приключва. Сега не знам точно кога ще го пуснеш това нещо, но реално приключваме. Като тогава те бяха направили пауза от 2 месеца и това е било защото е с толкова постоянно в YouTube години наред е наистина много натоварващо. И като имаме на предвид, че техните видеа изобщо не са най-лесните за правене, защото зад всяко видео стои екип от актьори, оператор, монтажист и сценарист, който по принцип е и самият Димитър. Пък да не говорим, че едно тяхно видео струва над... Добре. Защо е така? Аз нямам нито оператор, нито сценарий, нищо. Аз дори не обработвам видеа. 1500 лева да се направи. Преди правиш видео, което ти за 200 лева, сега едно видео. Е 2000. По 3500 не е мръднало. И като миналата година са решили да вкарат един филм в цялото това нещо, е нормално да се направили такава голяма почивка от 2 месеца. Защото все пак не трябва да забравяме, че те са родители хора и не знам изобщо как можеш да съчетаеш работа и толкова много неща наведнъж. Но друго, което в момента може да забележим в канала им е, че също те отново се правят малко почивка. Като не са качвали видео от 2 седмици и са започнали да пускат по едно видео на месец вместо около 4. И затова хората се чудят какво се случва със Светът на Ванката. Дали вече им е станало наистина прекалено много работа и ще намаляват видеята, или пък просто нямат идеи. Хора, истината според мен, че те отново правят филм. Както може да забележим в новите им видеа, понеже те пускат по някое тизърче. Защо карате толкова бързо? Защото бързахме. И за къде? За Маймундери. Базикам са за почивката 2. Как мога да изтърва такова световно събитие? Искаш сега ти стряскам един акт да видим кой ще правиш на луд. Тя чак на 5 декември. Той ти не е трябвало да излизаш от майка си, ама си избързал. Ай, чао. И другия път да спирай с причина, не без причина. И съдейки по това, че миналата година точно поради тази причина се бяха направили пауза от 2 месеца, предполагам... Добре, сега каква беше тази смешка? Това дори не беше смешка. Просто... И този път причината за по-малкото видеа е същата. Така че като едно заключение за трудностите на Света на Ванката, можем да кажем, че и те просто както повече ютубъри на момент се претоварват с работа и това им е като цяло най-големият проблем. Но съм сигурен, че многото работа ще заслужава, защото филмите им винаги са супер успешни и ги гледат десетки хиляди хора. Част 4. Бъдещето на Света на Ванката. Та след като ви разказах цялата история на Света на Ванката, според мен е време да се поговорим малко за тяхното бъдеще. Като тази част ще бъде на 3 раздела, които ще обсъдим, започвайки с раздел 1 – YouTube. В YouTube Света на Ванката... Да, в YouTube Света на Ванката. Той е един от най-гледаните канали в българския ютубър и навсякъде буквално. Вече са стигнали буквално тавана на гледани абонати, които може да правиш в България. Затова всичко от сега нататък ще бъде буквално само рекорди за България. Наистина хора, просто погледнете им канала. Тези хора имат над 1 милион и 100 хиляди абонати и правят средно около 900 хиляди гледания на видео. Можете да си представите просто колко е скандално това за... Как ли пак няма да ми пуснеш реклама, бе? Можете да си представите просто колко е
Като ме снимам видео, не ми пускаш реклами. Като снимам видео, пускаш ми реклами. Скандално това за България. Аз не отразявам такива неща. Първо, 1 милион абонати не е за мен постижението, защото постижението е, че милиони хора го гледат това нещо. Всеки един клип се гледа от милиони. Затова, както ви казах, в YouTube според мен те ще поставят само рекорди от тук насетне за България. И също според мен до една година ще станат най-абонираният канал на български език. Ще отворя една друга скоба, когато казах, че ще правим Светът на ванката, казах, че аз ще стана най-гледания ютубър. Точка. Това трябва да се... Раздел 2. Киното. След като Света на ванката са пуснали до момента 3 филма. Те имат 3 филма, имат YouTube канали и на всичкото отгоре. Не им стига това, ами правят някакви малоумни смешки пред малки деца. И тази година им предстои да пуснат четвъртият им филм, а именно Почивката 2. Според мен трябва малко да се поговорим за тяхното бъдеще в киното. Като аз мисля, че те ще продължават да се фокусират в правенето на филми и ще продължават така да се пускат по едно филмче на година. Защото техните продукти в сравнение с повечето други не изискват толкова големи бюджети и имат много добра възвръщаемост. Колко зрители имаше първи, втори? 185 хиляди, да. Първи. А втория? Втория е почти 100. Да, и двата филма доста успешни, като аз съм на мнение, че втория е по-успешен, защото втория е с много нисък бюджет и доста голям приход. И също така са едни от най-гледаните български филми през последните години, като това е скандално, имайки на предвид, че в крайна сметка те са едни ютубъри. Така че наистина много се радвам, когато колеги постигат такива огромни постижения като това. Раздел 3. Продуктите. Настъпи време и за последният раздел, който ще разгледаме в това видео, а именно техните продукти. Светът на ванката на този етап имат като цяло доста мърч продукти, като тениски, карти и одеяла. Окей. Ти пропусна едно нещо. Одеяла имат, но пропусна едно нещо. Всичките им мърчове са Светът на ванката. Те нямат мърч, който да пише примерно България, яка, някакво такова. А са Светът на ванката, Светът на ванката, Светът на ванката. Идеалността на ванката е наистина крейзи, но да, като цяло имат доста мърч продукти и според мен е въпрос на време те да бъдат и едни от следващите ютубъри, които да пуснат техен собствен продукт. Както например наскоро Слави пусна неговата напитка и IDBG пуснаха тяхната рутеница. Наистина движите се водят по всички трендове и най-вероятно ще бъдат актуални в този аспект. Но все пак, дали някога наистина ще пуснат собствен продукт и колко успех ще имат със следващият им филм, предстои да разберем. Абонирайте за канала и цъкнете тук, за да разберете цялата история на Друмев. Хора, лайк и subscribe, 50 абоната и почвам да правя сумати видеа. И хора, това от мене, споделете, показвайте и от мен. Чао!